Да ви попитам и за регистрацията на частните колекции от археологически находки. Изтече срока на 10 април. Регистрираха ли се тук в нашия регион доста колекционери? Имаме ли, нямаме ли? Какво означава това на практика, че признават произхода на своите антики? Това беше един спор, който от доста години се води в тая общо взето музейна система и колекционерска. Аз преди години съм казвал, че всъщност не всички, които се представят за колекционери, са колекционери. Това, че на отделни гнозиатични клубове или други сбилки има много такива хора, това не означава, че те са такова колекционери и практика да го показва. Значи ние де-факто сега изтече срока на 10-ти, до сега са регистрирани в нашия музей, в Археологически музей, са регистрирани 5 човека. Са подали молби за регистрация на колекции от археологически предмети и монети. А в другите музеи могат по желание, това е пожелателно, ако има колекционери, които притежават етнографски или пък исторически предмети, които са от по-късните епохи, да ги регистрират там. След като е изтекал срока, те сега вече подлежат ли на санкции или наистина има вариант, както каза заместник министър на културата Тодор Чобанов, да бъде удължен срока, така че всички да са легални? Значи цялата идея на цялото това упражнение беше да се изкара на светло това, което го има в хората. Защото всички знаем, през последните 15 години, де-факто археологическото наследство беше подложено абсолютно ограбване. Няма могила в Пловдивска област и в цяла България да не е разкопана и ограбена. Да не говорим за селища, крепости и така нататък. Така че то не беше ясно какво има, какво е изнесено, какво е ценно излезе ли сега от тия петимата, които са се регистрирали, което има шанс да бъде изложено и в музея. Така че това до някъде не е лошо, което стана, защото сега сме наясно, примерно, ще се направи една инвентаризация какво има, нали, съответно в хората, но тези, които са декларирали. Има ли някакви интересни находки там? Има, да. Значи в тези 5 човека, които са подали заявка за регистрация, общо находките са... Нали, точната бройка не мога да кажа, няма и смисъл, е над 3000. Близо около 4000 експоната. Ценни. То де факто всичко е ценно, защото археологическите находките носят всякаква информация. Имате музейна и научна и каквато се сетите. Така че те са ценни по отношение на тяхната стойност историческа, но повече от това за сега не мога да се даде информация. Някои от колекциите са събирани дълго време. Личи се, че хората си имат отношение. И има шанс да бъдат видяни от по-широк кръг. Предполагам, има такъв начин да бъдат излагани в археологическия музей. Значи сега всъщност тези частни колекции, те са си собственост на притежателите. Закона предвижда какво те могат да действат, да предприемат с тях. Не могат да ги изнасят извън България. След като се направи при нас идентификация и регистрация, ще бъдат регистрирани в Министерството на културата, където ще има един регистр за всички частни колекционери в България. Понеже сме на финал на нашия разговор, сега рязко ще прескочим в една друга тема, но правим дебат в нашето предаване. Трябва ли изобщо Пловдив да има химн? И понеже вие сте част от тази комисия, която беше назначена да одобрява кандидатите, пък стана ясно, че общинските съветници не взели дейно участие. Конкретно, вие участвахте ли в тази комисия? Аз да си призная, бях назначен в тази комисия, въпреки че нямах желание, кой знае какво голямо. Поради факта, че смятам, че не непременно и 100% трябва да има химн. Гласувахте ли за този химн, който сега е избран? Не, значи аз не участвах в работа на комисията след второто заседание. В интерес на истината, тъй като в Пловдив ситуацията е малко по-различна. Хубаво е един град да има символи, нали, официални символи, да има химн силно казано, но една такава песен и мелодия, която да е за официални празници. Но, примерно, ако това ще да бъде добре, ако имаше като традиция в продължение на няколко години, 100, 150, 200 години, както речем в Ловеч и в Тран има такива ситуации,
Там има песни възрожденски, които са наложени, които се пеят на различни народни празници от самите хора.